да се надяваме до нови срещи през месец май. Наш гост днеска за връчване на наградите е господин Стефан Манолов, председател на Ловно-рибарско сдружение Сокол в град Девин. Искам от името на нас двамата с господин Гетов, като членове на управителния съвет на Федерацията, да ви уверя, че от тук нататък организацията ще я правим още по-добре, а не по-зле. Сега смятам да прочетем класирането. Ще почнем индивидуално класиране на блесна. Нямах време да ги напиша на това, но ще ги направя. Значи, на 15-то място е Борислав Праханаров. На 14-то място е Тодор Костадинов. На 13-то място е Пламен Бойков. На 12-то място е Александър Динев. На 11-то място Никола Кечев. На 10-то място Георги Велинов. На 9-то място Любомир Бояджиев. На 8-то място Илиян Илиев. На 7-то място Деян Илиев. И почваме престижните места. На 6-то място Иван Тотков от острието с 19 наказателни точки и 14 риби. На 5-то място Стефан Минчев от двор Стари Видри, София, 17 точки и половина, 20 риби. На 4-то място Теодоро Христов, също от Стари Видри, с 17 точки и 16 риби. На 3-то място Георги Гетов с 15,5 наказателни точки и 18 риби. Браво! На второ място Никола Трайков от Стари Видри с 15,5 наказателни точки и 23 риби. И на първо място първенец турнира тази година е Евгений Бон от ЛРС Девин с 15 наказателни точки и 18 риби. Дай да се снимате там. Така, отборното класиране е както следва. На 4-то място отбора на Родопа с 91,5 наказателни точки, 42 риби. Браво! Трето място отборът на острието София с 81,5 наказателни точки, 64 риби. Заповядат за награждаване отбора на острието. Аре, цели отбор, да? Аз не е срам, бе. Да, бе, срам, бе. Съди да връча, че съм ви срам. Додо, привари ме. Деяне. Извън престижните места се сказаха. Аз съм на 7-те от 6-те престижни. Нали? Това сме картинка. На второ място с 75,5 наказателни точки, 73 риби отбора на ЛРС Девин. Браво! Къде е колето? Коли остана на реката? На реката? Колето го няма, борката ще го ползва. Нашия отбор. Аз днеска, верно, че бях приеме от вашия отбор днеска на Стравка. И на първо място, първенци в турнира е отборът на Стари Видри София с 71,5 наказателни точки и 71 уловени риби. А така, високо. Да си го изкарал 18 лета. Към камерата?
Ще искат тяхни фотози. Браво, Видри! Браво, Видри!